Започва рубриката "Къде са те сега?" Днес ми гостува едно младо и изключително талантливо момиче, което познавам от преди 7 години, когато беше част от нашия формат за избор на нова сценична партньорка на господин Андреев. Представям ви Александрина Механджийска. Здравей, Александрина, добре дошла. Здравей, Иво, как се чувстваш? Чувствам се много добре, благодаря. Какво си спомняш ти от онези дни, в които участваше ти в нашия телевизионен формат? Ами, от формата, който ти спомена, аз имам доста ясни спомени, защото тогава бях на 12. Така. Иначе аз преди това участвах и в кастинга за избор на български представител за детската Евровизия. Точно 2 така. години по-рано. И тогава си спомням, че бях доста малка и бях толкова притеснена, че всъщност вече нямам ясни спомени, особено от кастинга. След това вече свикнах, чувствах се комфортно на сцената, но в началото това ми беше, може би, първи телевизионен опит и беше нещо ново за мен. Стрес ли беше? Да, определено. Продължи ли да се занимаваш с музика? Да, в първите няколко години, след последния формат, в който участвах, аз после минах и през още един формат, се занимавах доста активно с музика, участвах в множество конкурси, международни фестивали и така нататък. След това настъпи периода на мутация на гласа, който понякога е доста труден. При мен лично беше така. Доста време нямах възможност да се състезавам активно, да се включвам в разнообразни концерти, събития и така нататък, при което се случи така, че аз започнах да се занимавам с софтуерно инженерство. Това се превърна в моята нова страст и сега реално фокуса ми се измести към софтуерното инженерство и компютърните науки, докато музиката по-скоро ми остана като хобби. Чакай сега, кога си започнала да се занимаваш с софтуерно инженерство? Ти си съвсем млада. Да, ами това се случи. Ти сега си на 19, нали да, така? точно така. Започнах да се занимавам през лятото между 9 и 10 клас гимназията, когато бях на 15. Гледах един подготвителен курс на софтуерния университет, след това се явих на приемен изпит и бях приета в самата програма на университета. Още като ученичка? Да, точно така. Аз даже, интересното е, че завърших софтуерния университет преди да завърша гимназия. През 2022. Завършил си университета преди да завърши гимназия? Да, точно. И сега всъщност ти си дипломиран софтуерен инженер, така ли? Да. Добре, а гимназия кога завърши? Миналата година. Така. Сега от тук нататък как ще продължиш образованието си? Имаш ли някакви идеи? Да, в момента аз съм студент в Американския университет в Благоевград. Даже наскоро завърших първата си година. Изучавам две специалности – компютърни науки и информационни системи. Ти си много ученолюбив човек. Да. И между другото, при мен се наблюдава един малко нестандартен модел, че с израстването си аз започнах все повече и повече да се влюбвам в процеса на учене. Докато по принцип сме свикнали да наблюдаваме обратната тенденция. Мисля, че основната причина за това е, че аз имах късмета да работя с невероятни преподаватели и в софтуерния университет, и сега в Американския. И те наистина се стремят не само да преподават учебния материал, но и да ни мотивират да се развиваме непрекъснато и холистично, т.е. във всяка една област. Ами това е много важно да ти кажа, защото аз не смятам, че може човек да се развива добре в която и да е област, ако няма, така да се каже, базови познания за това как работи света, какви са човешките взаимоотношения. Иначе казано, няма как да си добра в компютърните науки, ако нямаш поне някаква бегла представа от логиката на Аристотел, да кажем, от древната философия, от други науки, които са свързани с това. Как обаче се съчетава това с един човек като теб, който е артистично настроен? Музиката и компютърните науки са много далеч. На пръв поглед е така. Обаче, знаеш ли, Иво, всъщност има много пряка връзка между двете. Музиката е изградена на базата на някакви регламентирани правила. Колегите от Кукубент, разбира се, могат да кажат. Ние не можем просто да излезем на сцената да пеем. Там също има математически принципи. Абсолютно това исках да кажа. Даже Вестър Данкън Джал също много често засяга тази тема в своите интервюта. Така че има математика в музиката, определено. Така е, обаче аз говоря за друго, за самата нагласа, когато си на сцената и пееш,
Имаш, така да се каже, работиш с емоциите си, с страст, с други неща, докато в науката е точно обратното. Там трябва много голяма концентрация, логика, здрава мисъл. Как се съчетават тези две неща в теб? Ами аз всъщност изпитвам точно тази нужда да се занимавам и с двете, да имам артистично занимание, което е по-емоционално, и от друга страна да се занимавам с наука, която е много по-свързана с логиката, просто защото от малка проявявам интереси към двете, още от ученичка. Тоест музиката не си я загърбила съвсем, въпреки че ти е мутирал гласа? Да, точно така. По-скоро тя в момента ми е като хоби, но иначе в никакъв случай не съм я оставила. Те се допълват, те са малко като ин и ян, двете неща. Какви са другите ти хобита? Знам, че имаш интереси в различни области. Да, ами едното нещо е, то дори не бих го нарекал точно хоби, то си е другата ми професия. Занимавам се от няколко години с педагогика, преподавам в Софтуерния университет, започнах няколко месеца след като го завърших. През първия си семестър в Американския университет станах асистент по статистика, след това по програмиране на C++ и вебсайт разработка, така че това е нещо, което в момента е много важно за мен. Как те възприемат студентите? Ти си по-млада от някой от тях. Да, така е, особено в Софтуерния университет, тъй като там няма абсолютно никакви възрастови ограничения, не изискваме диплома за средно образование, това беше причината и аз да мога да се запиша, нямаме и горна граница. Аз също в началото се притеснявах дали студентите ми ще ме виждат като някакъв авторитет, дали ще изпитват изобщо някакво уважение към мен, но съм много благодарна, че притесненията ми всъщност изчезнаха напълно още след първите няколко лекции. Те се отнасят с много уважение към мен. Между другото, аз не вярвам в идеята за тази иерархична структура. Никога не съм се държала сякаш аз съм нещо повече от тях. Вярвам, че ситуацията е следната. Аз съм учила до момента повече софтуерно инженерство и затова съм техен преподавател, но това не означава, че аз в много други области не мога да се уча от тях. Така че аз се стремя да имаме максимално приятелски отношения, но те ме уважават и никога не са ме... Разбирам, че е така, но възрастта също е фактор. Да. Виждала съм, в Софтуни имаме обратна връзка, която ние лекторите получаваме от студентите, и съм виждала коментари от студенти, които първоначално са се притеснявали от факта, че ще им преподава. Аз като започнах бях на 17, че ще им преподава 17 годишен лектор, но мисля, че след това бяха останали доволни. Аз вярвам, че ако си наистина отдаден на професията си и вършиш работата си качествено, хората, с които работиш, ще останат удовлетворени. Разбрах, че през 2023 и 2024 година си била селектирана в класацията топ 100 на най-влиятелните IT личности в България. Как попадна в тази класация? Ами, класацията се провежда на два етапа, доколкото аз съм запозната. Първо има отворен етап, на който всеки може да номинира кандидати, и след това вече има публично гласуване, в което от началния така наречен pool of candidates се селектират топ 100. Така? Аз всъщност нямам представа кой ме е номинирал през нито едната година. Ние не получаваме такава информация. Получих просто имейл, че съм номинирана за класацията, че ще се проведе публично гласуване, и мисля, че около седмица-две по-късно бяха обявени резултатите. Освен, че преподаваш, занимаваш ли се и с научна дейност? В сферата на компютърните науки аз по-скоро съм се насочила в момента към приложното програмиране, т.е. изграждане на различни проекти, приложения и така нататък. Как се включваш в такива проекти? Интересно ми е, защото не знам какво се случва с един човек, който завършва такъв университет, софтуерно инженерство, и как някакви големи компании ли го наемат, или пък може да си фрилансър и да избираш в какви проекти да се включваш? И двата варианта са възможни. По-често това, което се случва с българските студенти, когато завършат, е, че те си търсят компания, явяват се на интервюта, минават през целия процес на кандидатстване и след това започват работа. При мен беше малко по-различно. Аз се свързах с един австралийски ютубър, който седи от няколко години, и знаех, че той има компания. Много силно вярвах в тяхната кауза и имах желание да помагам по някакъв начин. Каква е тяхната кауза? Компанията е образователна. Те изграждат образователно съдържание, курсове предимно по природо-математически науки. Но интересното е, че при тях се интегрират едни методи на обучение, които са новаторски. Те не бих казала дори, че са популярни в България. Мога да ги спомена. Някои от тях са Active Recall, Mind Mapping. Те просто нямат български налог. Какво означава? Може ли да го
обясниш? Да, най-общо казано, идеята е, че се стимулира максимално критичното мислене, разбирането на материала в дълбочина, а не на изостяването. Ние знаем, че това е един проблем, който съществува в българската образователна система и чрез въпросните методологии, които споменах, в голяма степен той се отстранява. И се прави така, че дори ти да не си зубрил буквално материал, ти все пак можеш да възпроизвеждаш някакви факти, но и имаш развито критично мислене. И ти се свърза с този господин ютубъра. Да, точно. И му каза, предлагам ти да работя за тебе, или как? Да, нещо такова беше, то това се нарича cold emailing. Наистина пишеш и той първоначално си спомням, че ми отговори, че към този момент не търсят софтуерен инженер, но няколко месеца по-късно, мисля, че разширяваха екипа и той се свърза с мен, при което проведохме едно около 3-часово интервю. То беше абсолютно изненадващо. Той ми беше писал, че ще се чуем за 5 минути, но след това реално проведохме интервюто. Като идеята му беше, че той иска да ме чуе и да бъда искрена, а не да съм предварително подготвена с учени отговори. Това е интересен модел, който за първ път видях в Австралия. В България не се бях сблъсквала с него. И работиш за него и до ден днешен, така ли? Да, точно така. Какви задачи ти дава той? Какви проекти всъщност развиваш там? Ами, първоначално основният ми фокус на работа беше развитието на техния вебсайт. В момента по-скоро развивам автоматизации, които да оптимизират техния работен процес. Например, когато се получават някакви нови данни за регистрирани студенти или ученици, имаме така наречените workflows, данните да преминават от една програма в друга, да имаме регистър, да се изпращат автоматизирани имейли и така нататък. И идеята е, че тези процеси ние ги автоматизираме, за да може самите лектори да отдадат максимално много време на студентите, на живия контакт с тях, а не да се занимават с такъв тип задачи. Абе, знаеш, напоследък един мой приятел, който има голяма компания, ми сподели за такъв проблем. Каза, всеки ден ние получаваме стотици, понякога и хиляди имейли. Голяма част от тях са важни, голяма част не са важни. И искам, каза, да намеря някакъв софтуер, който да ми ги сортира. Имейли свързани с еди, какво си имейли свързани с друго нещо. Може ли да се направи такова нещо? Принципно. Може, да, а то доста от имейлните клиенти, от приложенията за имейл има такава функционалност. Не става просто да отделя спам от това, а да. по-скоро да ги сортира по това са имейли свързани с еди какви си клиенти, тези са свързани с еди какви си. Пак някакъв вид като изкуствен интелект трябва да е според мен. Да, ами възможно е, пак казвам, има такива опции, не знам доколко са развити, но по принцип може, например, да филтрираш по това, кой ти изпраща имейла, ключови думи, които се съдържат в имейла, линкове и така нататък. Да. Възможно е, даже аз ползвам някакви филтри, но аз в личния си живот да използвам на малко по-базово ниво, тъй като не ми е необходимо нещо комплексно. И не получаваш стотици имейли на ден, но доста по-малко. Да, така е. Какво е това Рубик купче, което си донесъл през цялото време го гледам? Каква е идеята? Ти ме попита за хобита. Да. Ние не стигнахме до там. Аз от няколко години се занимавам с скоростно редене на купчета на Рубик. Така. Между другото, в последната година не съм тренирала, така че сега ще бъде интересен експеримент да видим дали все още си спомня. Аз можех също да реда купчето на Рубик преди много години, когато излезе. Това беше 80-те години. Боже мой, колко време е минало. Тогава съм бил на 13-14, но нищо не си спомням вече. Сега, какво ще аз ще го разбъркам, а пък ти ще го наредиш по някакъв начин, както по скоростен начин. Има ли още такива състезания? Да, има. Аз съм се явявала на доста от тях през миналите години. Ами, класирах се добре. В момента мисля, че съм в топ 20 в националната ранглиста на България. В последната година не съм се явявала поради работните ангажименти и университета, но със сигурност смятам да се завърна, да тренирам по-усилено и отново да започна да се състезавам. Ами, ето, уважаеми зрители, виждате, аз го разбърках сега това купче и аз ще гледам там часовника и като ти кажа старт, започваш. Добре, готова ли си? Трябва да го гледаш първо, предполагам. Да, готова ми кажеш, съм. Готова съм. Да започвам. 3, 2, 1, старт. Опа, обърка го. Сега ще го... Сега ще го правиш? Разбира се. Ето го. Не
знам на коя камера да показвам. 28 секунди. Да. Има някаква формула, по която се реди, предполагам, но трябва и сръчност. Те са много алгоритми. Да, така аз затова обичам да тренирам. Смятам, че е полезно за всеки, дори да няма намерение да се занимава с състезателно редене. Развива много логиката, защото не всичко се извършва стрикно по алгоритми. Отделно вече има формули, които се помнят, това пък развива паметта. И другия фактор е работата под напрежение, както аз сега примерно го бърках и го пренаредих почти. На състезанията също много често се случват такива неща. Много често се национални рекорди заради едно леко недовършено движение, защото се измества купчето. Нервите са много важно нещо във всяко едно състезание, особено такива, които изискват концентрация и точност. Разбрах, че и с доброволчество се занимаваш. Искам да ми разкажеш за това. Аз съм била доброволец в младежкия клуб на БЧК, на Българския червен кръст, няколко години. След това, когато бях в 10-ти клас, се записах за първи път в менторска програма, по-конкретно в програмата Able Mentor. Идеята там е, че провеждаш интервю с екипа, в което той ти задава множество въпроси с цел да познае твоите академични, професионални интереси, твоя характер и след това ти намират индивидуален ментор, който да работи с теб, който има отново сходни интереси, само че разбира се е вече успешен в сферата. Аз преминах тази програма, тя се провежда в рамките на 3 месеца и останах много впечатлена от невероятната организация, от много амбициозните млади хора, след което реших да се присъединя към екипа. И така вече от около 2 или 3 години съм част от екипа, като в момента съм координатор, което означава, че отговарям за връзката между нашите екипи, т.е. между ментор и ученик. А БЧК? В БЧК не съм се включвала в акции в последната година, може би, но аз все още съм член и в един определен момент ще се завърна там. Просто в момента времето ми е малко по-ограничено поради работата, тъй като аз мисля, че не споменах, но аз ръководя и 2 екипа. Единия в фундацията на Софтун и другия в частната гимназия. И повечето ми ангажименти гледам да са онлайн, защото така имам време да се справим с повече задачи в рамките на един ден. Александрина, ти си забележителна личност. Аз се гордея, че те познавам, защото наистина правиш различни неща, много умна си и виждам как си толкова целенасочена, че няма начин да не постигнеш успех с каквото и да се захванеш. Много ти благодаря, надявам се. Уважаеми зрители, представих ви една изключително млада българка Александрина Механджийска.